Стивън! Камил! Хора, Стивън, Марти ми звънна, за да ми каже, че Дани си пише с Ема. Докато той и Марти, Тео и Андрея са в мола. И? Бате, няма и звънна ми заради спама. За да те накарат да забиете се. Хора, напред съм. Ме дума, аз съм шит, бате. Защо? Матко ще да му. Хора, минах с Weather Weather. О, Найс. Епи го мина, бе. Браво, Петре! Епи го мина, бе. Машина! Ти го мина в Star Position. Какъв стар позишън, бе, Митко? Верно. Винаги има такива тъпи реакции, бе, бра! Браво, Пепи! Хора,